Така. Айде. Сега знаеш как. Бре! Чекай. О, леле. Ай! Оп. Снимаш ли, бе? Снимам. Аз? Оп. Така им се пада на модераторите. Така им се пада. Айде, стана интересно! Идвайте! Айде цялата банда! Една кола да дойде да го изтеглиме назад, бе! Аз и знаеш, че Лен трябва да се дърпам аз! Занесе му тук на фриго и да го знае там вън! Гюбрето! Охо. Кой ги снима оттам да фанеш... Какво да... Айде. Сега му снимай за форума, бе! Айде. Яска! Абе, Чоко ще дръпне назаде, бе! Въже имаш ли? Имам друго след на лебедката. Аз имам. Слези долу и го дръпни назаде, бе! Чай, че наводних телефона. Няма да излезе на собствената. Ти не помниш, че там аз пада. Да видим тая лебедка ще ни... Дължина не знам дали няма. Колко е дълго? Аз имам 11, бе. Аз имам Моето е 6 метра. 11 имам. Чакай сега. 11 имам. Да, супер. Няма да направиш на това. Къде ще го вържиш това? Оди, айде ходи. Яска, чакай, ще ходим да вземем въжето.